Здравейте, аз съм Мартин или както някои хора ме знаят от друга платформа, Марто Python. Днес ще ви запозная с един по-нестандартен домашен любимец, а именно кралският питон. Да започваме. Кралските питони се отглеждат от доста години в домашна среда. Но нека първо почнем от там, откъде идва името кралски питон или топчест питон. Има една легенда за Клеопатра, която е носила змиите като накети на ръцете си, около врата си, и оттам идва наименованието кралски питон. Защо тази змия е страхотен домашен любимец? Първо, се гледат доста лесно. Второ, стават за начинаещи, а също така и за деца. Това е максимален размер на кралски питон. В случая това, което виждате, е морфа пастел спектър. Комбинация от две змии в едно. Две различни морфи. Кралските питони се делят на много разцветки. Има над 3-4 хиляди най-различни разцветки. Всяка по себе си е красива. Как се отглежда едно такова животно и какво трябва да знаете за него? Ще започнем с това. Първо, най-важно и на първо място е, че трябва да имате терариум, където да го отглеждате. Терариум, наблегвам на това, а не аквариум. Терариумът представлява подобие на аквариум за хората, които не знаят какво е точно, но има въздуховоди отгоре и отпред. Идеята е, че въздуха трябва да циркулира. Един терариум за такъв тип голямо, пораснало, по-овозряло животно трябва да бъде от порядъка на 80 см или метър дълъг, на 40 висок и 40 широк. С какво се хранят кралските питони? С мишки и плъхове. Като може да давате и жива плячка, може да давате и замразена плячка. В някое друго видео ще наблегнем на това, защо според мен живата плячка не е толкова удачна и защо аз храня само единствено с замразена плячка. Хранят се веднъж седмично. Това е доста голям плюс, защото не изискват много от вашето ежедневие. По принцип не обичат да се пипат постоянно, но не им пречи да бъдат пипани. Свикват с допира и свикват с човека. Няма нищо страшно в тези животни. Тези животни са доста мили, доста добри, не са агресивни, по-скоро са страхливи, зависи как ги отглеждате. Другото нещо, което е важно да имате, освен терариума, разбира се, е нагревателен килим и терморегулатор. Килимът трябва да поддържа температура от 32-33 градуса, а нагревателя, който е в случая терморегулатора, трябва да коригира тази температура да не се вдига над 32-3 градуса, понеже килимите могат да вдигнат температури до 40, 50, 60 градуса и така нататък. Друго, което трябва да имате в терариума, е купа за вода. Разбира се, тези животни пият вода. Някои хора мислят, че не пият вода, но, както всеки жив организъм, се нуждае от вода. Нуждае се и от светлина. Не пряка слънчева светлина, разбира се, защото би било доста лошо за самото животно, може да изгори и естествено не е желателно да свети слънце по цял ден в терариума. Но все пак трябва стаята, помещението, където го отглеждате, да има някаква светлина дневна, а не само лампа. Да продължим нататък. Кралските питони се излюпват от яйца. Това е змия, която снася яйца, тя не е живораждаща. Има змии, които раждат директно змийчета. Един кралски питон, излюпил се от яйце, е около 40 см. В случаят, след като порасне, стига до 1,5 м максимален размер. Повечето кралски питони стигат до 1,30 м, 1,40 м. Рядко стигат до 1,50 м или надхвърлят 1,50 м, но това наистина са изключения за този вид змия. Интересен факт за кралския питон е, че по принцип те нямат никаква отрова, както някои хора си мислят, че питоните имат отрова. Не, те са змии душачи. Те улавят плячката, след това я душат и я изяждат абсолютно цяла. Самите им зъби помагат, които са разположени назад, за да прибират плячката навътре и тя да не може да излезе навън. Поглъщат цялата плячка и тя се обработва за няколко дни. Ако имате такъв домашен любимец в къщи, хубаво е след ядене да не се пипа в рамките на 24 часа или най-добре 48. Понеже може да повърне и не е желателно за самото животинче.
за абсолютно цялата социализация и абсолютно всичко за питона, по принцип, ще има и допълнителни клипове за напред в този профил. Така че очаквайте интересни видеа и абсолютно всичко за кралския питон, а и не само, защото мога да ви запозная и с анаконда и още доста интересни животни в този канал. До скоро!